Здравейте! Казвам се Калина Димова и съм аудиолог по професия. Завършила съм в De Montfort University в град Лестър в Великобритания. Причината да създам този YouTube канал е това, че в България изключително трудно споделяме, говорим и даже по-скоро много лесно се крием, когато става дума за нашия слух. Особено ако имаме някакъв здравословен проблем с ушите или най-вече даже нужда от слухови апарати. Моята цел е да популяризирам темата за слуховите апарати. Знам, че ще бъде много интересна на повечето от вас и ви обещавам, че ще ви споделя най-актуалната информация, която съществува в момента по цял свят относно работата на слуховите апарати, начина по който изглеждат, как се носят, какви характеристики имат и ще спомена някои различни видове диагнози, за които трябва много спешно да потърсите уши, нос, гърло специалист, който да обърне внимание на вашето здраве. Ще започна с най-важния елемент. Това е средството, с което в сферата на аудиологията се диагностицира състоянието на вашите уши. Ушите са органи в тялото, така както всяко едно око е орган на човешкото тяло, по същия начин всяко ухо е отделен орган, макар че работи в синхрон и с другото ухо. Това средство за диагностика се нарича аудиограма или тест на слуха. Тъй като през последните 8 години работех като аудиолог в Великобритания, все още съм тук в Великобритания, но променям своите пътища и се завръщам в България, защото имам какво да дам на всички. С радост ще отговоря на коментарите и ако имате някакви въпроси под всяко мое видео, очаквайте ме скоро с още по-подробна информация по тема аудиология. Благодаря ви много, благодаря ви, че изгледахте това информативно видео. Очаквайте, първата тема ще бъде свързана с аудиограмата и теста на слуха. Благодаря ви, до скоро!